глуха планинска долина стояла. От стари години обител света. Кандилце блестяло, молитва си пяла, черквица бедна, далеч от света. Кандилце блестяло, молитва си пяла, черквица бедна, далеч от света. И всяка неделя там старец пречесни клепало тобие за служба зори. Ех, те ли долове от глас благовестни отпраща ли ека гори Канари? Ех, те ли долове от глас благовестни отпраща ли ека гори Канари? И много години Павлот убил калугера стар, но лош ден настанал. В Львове земяни сторили предни пожар. Доли дошли с меча огън в той място диво далечно в неделя света позори. Току-що клепало забило гръмливо, избягали старци в глухи гори. Стоял, не побягнал монахът причесни и следвал да удря клепалото пак. Хтели долови глас благовестни за срам и за чудо на Божия враг. Загинал монахът меча душмански. В служба Господня остал до конец. Не трепнал духът му от страха гарянски, преяз за Христа мъченически венец. И скоро ограбен пламнал манастира. Остало навеки молитва света. От Божия дом не остало ни диря, един само спомен мътен остал на света. Един само спомен и чудо незнайно. Тук всяка неделя по тъмни зори гласът на клепало си разнася се тайно от ближни долови, близки гори. И селя сопнат, очи разстреля, прекрасти се бързо, нататък зави. И плахо си шушне, света е неделя, калугерът Божий, клепалото. И плахо си шушне, света е неделя, калугерът Божий, клепалото.